На 60 години съм. До сега не съм се обяснявал пред никого. Нямам намерение да го правя и занапред. И Надиде няма да се съобразява с вас. Аз не позволявам. Синът на Ахмед е наш внук. И ще бъде такъв, докато съм жив. Ако някой възразява, вратата е ето там. И той е ваш внук. Братовчете на децата ми от една и съща кръв са. Носят едно име. Като братя са до някъде. Та, ако разрешите, бих искала децата ми да опознаят сина на чичо си, ако може. Сърцето не остава празно, Онур. Веднага се запълва. Какво? Да не си влюбен? Знам ли? Ако още не съм, такъв съм си. Непрекъснато се влюбвам. В кого? Не е важно. Много съм глупава, нали? Защо? Надявам се на една невъзможна любов. Напразно. Защо мислиш така, Бено? Защо? Защо да е невъзможна? Ти разкрий чувствата си. После всичко ще си дойде на мястото. Как би могло? Заповядай, скъпи. Какво е това? Снимка на Каан. Попитаме дали имаме. Точно както каза. Ахмед като малък. Татко, може ли аз да погледна? Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добре дошли. Добре заварила. Добър вечер. Добър вечер. Приятни празници. Приятни на вас. Помислих, че няма да дойдеш. Дойдох. Добър вечер. Добър вечер. Весели празници. И на вас. Добре дошла, Шехерезада. Добре съм ви заварила. Весели празници. И на вас. Весели празници. Хиляда и една нощ. С участието на Халит Ергенч, Бергюзар Корел, Тардуф Лурдун, Джейда Дювенджи, Томри Синджер, Метин Чекмес, Ионджаджев Херянел, Меляхата Басова, Ергюн Демир, Мерал Четинкая, Айтачи Остуна и други. Музика Карач. Сценаристи Илдъс Тунч, Мехмед Билялдеде, Мурат Лютфу и Етхем Якта. Режисьор Кодрет Сабанджа. Честита нова година и на теб. Честита и на теб, Илчен. Щастлива нова година! Добре дошла, скъпа.
Елчан, заповядай. Благодаря. За много години. Заповядай. За много години. За много години. Мой ред е. Аз си изтеглих теб. Така ли? За много години. И на вас. Честита нова година. За много години. Благодаря. Няма защо. Няма ли да го отвориш? Много благодаря, господин Керем. Носи ги със здраве. Но Ще си взема питие. Ти искаш ли? не, благодаря. Добре. Носи си ги със здраве. Да, но това е много голям подарък. Шехерезада е шефка. Какво друго да получи? Това ли? Много ли ще неучтиво, ако го върна? Ти Шехерезада ли изтегли? Да. Късмет. Добър късмет. Забавляваш ли се? Непрекъснато мисля за Кан. Извинете. Бено, кое питие ти е това? Много пи. Хайде, стига. Не дай, моля те. Добре дошли. За много години. Благодаря. Заповядайте. Добър вечер. Изглежда младите много се забавляват. Виж, музиката се чува чак тук. Добре дошли. Момчета, хубаво парти сте организирали. Добре дошли. За много години. За много години. Госпожа Севал и госпожа Перидей. Какво ще пиете? Искате ли нещо? След малко. Добре дошли за много години. Добре дошли. Как сте? Здравейте, госпожа Шехерезада. Здравейте. Добре дошли за много години. Здравейте. Дано сте довели и сладкия си син. Не, за съжаление. В този час отдавна е заспал. Вярно. В най-скоро време искаме да го видим. Много е сладък. Разбира се. Мама, кога ще си дойде Лелю ми хрибан? След малко. Искам по-скоро. Ще се разсърди, господинчо. Аз не съм ли твоя майка? Лелю ми хрибан, твоят син Булут ли се казваше? Да, Булут. Като облачето в небето ли? Досущ като облачето в небето. След облака вали и дъжд, нали? Когато облак плаче, сълзите му стават на дъжд и падат на земята. Ела да те прегърна. Стана много късно. Ще си вървя. Кан ме чака. Да си тръгнем заедно, ще те закарам. Да не те ангажирам. Що за приказки? Да си намеря подарък и тръгваме. Много е хубаво. Да. Привет. Музиката е хубава, нали? Много е приятна. И храната не е лоша. Всичко е много хубаво. Шехерезада, да потанцуваме. Господин Керем, Хайде, моля те.
Господин Керем, от години не съм танцувала. И аз не съм. Ще опитаме заедно. Хайде. Хайде, не ми отказвай. Моля те. Добре. Виж ти, Керем танцува. Така ли? С кого? Наистина. Знае си работата. Какво значи това, Иша? Нищо. Няма нищо. Не било толкова страшно, нали? Не било. Благодаря. Моля? Не ми отказа. Стана късно, трябва да вървя. Разбира се. Каан очаква мама, нали? Хайде бе, но стига вече да вървим. Каан ме чака. Хайде. Къде е изчезнал Нур? Тук някъде. Хайде. Ще тръгваме ли? Приятна вечер. Приятна вечер. Защо чаят е толкова отвратителен? Отвратителен ли? Като всеки друг път е, господине. Не, изобщо не се е запарил. Веднага ще сложа нов. И да чакам докато се запари. Не, аз да сложа нов, бързо ще стане. Добро утро, Фирдевс. Как си? Благодаря, господин Керем. Аз съм добре, но... Добро утро. Добро утро. Къде изчезна с нощи, братле? Търсихте, нямаше те. Айде, отвори уста. Колко са щастливи всички, нали? На Нова година всички се смеят, всеки слуша песни. Ти си тази, която най-много заслужава щастие. Това е от нас двамата с Каан. Шехерзада, много ме засрамваш. Какво говориш? Ти заслужаваш много повече. Шехерзада, сестрички моя.
го сложи тук. Извърших дребна кражба. Взех снимката до леглото ти. Какво те прихвана с нощи? Какво да ме прихване? Кажи. Не се прави, че не разбираш. Наистина не разбирам. Какво съм сторил? На къде биеш? Говори по-ясно. Хайде, кажи. Щом искаш, ще говоря ясно. Керем, холдинг Биня-П е място, където се работи. Ти си един от двамата му шефове. Не можеш да танцуваш пред всички, както ти хрумне с една своя подчинена. Не може. И от кога е това правило? С нощи ли го измисли? Керем, ние дължим успехите на принципите си. Не ми говори за принципи. Не съм ги нарушил. И ти ли ще ме учиш къде, какво и кога да правя? Ще танцувам с когото и където си поискам. Нямам нужда от твоето позволение, братле. Не говори глупости. Ти не говори. Керем. Що за приказки са това, Онур? Откъде ги измисли? Не е ли ясно откъде? Какво искаш от Шехерезада? Сърцето й. Още ли не си разбрал? Кога ще чуя детско гласче в тази градина? Много се страхувам, че няма да доживея да видя внук. При мен да не е по-различно. Имам двама синове, но и двамата нямат намерение да се женят. Какво мислят тези момчета? Времето им минава. На 40 години ли ще стават бащи? И нищо не казват, Периде. Веднага избухват. И още как. Онур, да ми е жив и здрав, е много нервен. Понякога така проклинам бившата годеница на Онур. След раздялата с нея стана такъв. Колко години минаха, Периде? Още ли не е забравил това момиче? Не можа да забрави гнева си, а момичето е минало. Впрочем, децата ми имат право. В днешно време е трудно да се намери подходяща жена. Гледам обкръжението им. Няма коя да те впечатли. Вярно. Синовете ни не могат да се оженят за какви да е жени. Студено ли ти е, да влезем ли вътре? Не, добре ми е. Тъкмо съм се сетила. Мисля си да учредим управителен съвет за социалните ни проекти. Холдинга? Да. Чудесна идея. Да включим и Шехерезада в проекта за децата, болни от левкемия. Най-добре знае онзи, който е патил. Наистина. Явно не мога да ти обясня, господинчо. Не ми разправя и на мен как се вършат нещата. Работа вършим тук. Искам резултати. Аз заради това, господин Бурхан, донесох брошурите да ги прегледате и по-лесно да решите. Какво има в тези бумаги? Картинки на машини, купища на пудрени лафове. Не съм създал всичко това с гледане. Времето е пари. Нямам време за губене в празни приказки. Thank you. Джансел,
Скъпа, не ти ли казах да не идваш повече тук? Какво да правя? Ти не идваш. Ако баща ми беше в магазина... От колко месеца не си идвал? Скъпа, ще ни видят. Не ти ли домашня за мен? Как няма да ми домъчне? Тогава защо не идваш? Хайде, върви си и не стой тук. Hello, can I help you? Ако харесате някоя от машините, Какви ги дрънкаш? да се спрем на нея. Къде се е видяло да харесаш машина по картинка? Зарежи тези глупости. Чичо Бурхан, може ли да кажа нещо? Само ти ми липсваш, но дай да те чуем. В тези брошури има интернет адресите на фирмите. Ако искате, мога да ви набавя информацията. Как? Всички със сигурност имат сайтове в интернет. Работа за 5 минути. Тук има компютър с интернет, нали? Нинмет, задели малко от кавърмата да сготвим пилав с булгур и месо. Господин Бурхан обича. Колко баклава дойде? 3 тепси. Достатъчно ли? Ако не стигнат, пак ще поръчаме. Едната отдели за фабриката. Добре. Бабо! Върнахме се! Внъчките ми се прибраха. Купихте ли нови обувки, дъще? Купихме. Отново сте напазарували куп неща. За Бога, нали ги знаеш тези госпожишки, каквото видят, искат. Ще си оба обувките. И аз. Не тичайте, ще паднете. Колко хубаво нещо са децата. Мамо, купих това за Кан. Не познава ли си Фюсюн, но вие ще му го дадете. Ще опознае с времето и Леля Фюсюн и братовчетките си. Ще видиш. Аз отивам при счетоводителя Пайдар. Но аз поръчах питка. Нищо, имам малко работа. А ако ме потърси баща ми, ще му кажеш, нали? Добре, до 2 часа ще се върна. Добре. Хайде. Камон! Фантастико модело! Откъде намери тези неща? Има нещо наречено интернет. Чувал ли си? Аз съм чувал, но явно нашият директор не е чувал. Защо да не зная, господин Бурхан? И аз можех да ви ги намеря. Защо не ги намери тогава? Трябва да знаеш малко английски, Чичо Бурхан. Господин Ялдаръм не знае език. Ти знаеш ли? Оправям се някакси. Я дръпни този стол насам, ела. Господин Ялдаръм, ако позволиш. Благодаря. Нали нямаше да идваш? Ами, ти дойде в магазина и ми размъти главата. От месеци не съм те виждала. Не се ли сещаш изобщо за мен? Как съм? Ами, не мога да изляза. Татко непрекъснато виси до мен. Хайде, ако ти беше мъчно, щеше да преметнеш баща си. Ето, Чакай! Да не те гони някой. оставих магазина на Пайдар, трябва да се връщам. Ами ако не искам така, стой мирен. Защо? Казвам ти, нямам време, не разбираш ли? Баща ми ще ме потърси. Какво ме засяга, ела, когато имаш време? Виж, какво ти донесох? Какво? Виж. Животът е много суров, Шехерзада. Макар и силен, един човек иска да има до себе си съпруг. Не мислиш ли да се омъжиш? Не мисля. Не мога да мисля. Не говори така. Все пак да имаш мъж до себе си, да те обича, да те закриля. Лошо ли ще бъде? Единствената цел в живота ми вече е Каан Михрибан. Успях да спася живота му. От тук нататък нямам нужда от никого. Особено от мъж. Изобщо. Разбира се, ти си силна жена. Но не се заричай. На този свят има и нещо наречено любов. Аз затворих вратите си за любовта.
След една черна нощ затворих всички врати. Шехерезада, защо не ми каза? Кое? Това, че се нуждаеш от пари за сина си. Не ме попитахте. Казахте, че се възхищавате на дързостта ми да поискам 150 хиляди от фирма, в която съм на работа едва от 3 месеца. Шехерезада, повярвай ми, много страдам. Прости ми. Благодаря. Благодаря. Адем, добре виж този момък. Онзи пън, който се пише за директор на фабриката, не знае английски, но момчето знае. Браво! Сегашната младеж си я бива, господин Бурхан. Кажи ми ти, къде го изучи английския? Не съм го изучил, Чичо Бурхан. Не дей така. Само криво-ляво, колкото да си кажа проблема. Нищо. Свърши ли ми работа? Свърши ми. Гани, нямаш ли намерение да ставаш човек? Дай Боже, Чичо Бурхан. Впрочем, ти си моят идол. Какво съм ти? Идол. Си реч пример. Ти си моят пример. От работилничка за кожа и направи империя. Велик човек си, Чичо Бурхан. Няма да забравя. Как един ден в магазина дойдоха туристи. Говорят нещо, а нашите само се пулят. Случайно мина Ахмед. Сякаш го е учил в утробата на майка си синковецът. Като се разприказва, за 5 минути продаде половината магазин. Да, бате Ахмед беше страхотен човек. Беше много умен. Умът му се чеше като бръснач. Когато раздаваха бележниците, Али Кемал имаше все двойки и тройки. Ахмед беше отличник. Ако не беше пренебрегнал баща си... Здравей, тате. Къде ходиш, сине? Защо не си вдигаш телефона? 100 пъти звънях. Не ме питай. Телефонът ми го няма вече. Няма ли го? Как така? Ами, отивах при счетоводителя и тък му да сляза в подлеза. Един тип ме блъсна, нищо не разбрах. После видях, че телефона го няма. Това е. Съжалявам, братко. Един телефон не можеш да опазиш. Да му се не види. Вземи. Да ви приготви ли вечеря? Не съм гладен. Фирдевс, Кажете. за сутрешния чай хубав беше, но аз бях малко нервен. Заради това, извинявай. Не говорете така, господин Онур. Не можах много да усетя вкуса на сутрешния чай. Ако ми направиш, пак ще пина. Веднага ще приготвя. Виж кой е тук, виж кой е тук. Домъчня ли ти за мен? Домъчня ми, Бено. Колко сладко го каза. Идва ми да те изям. Ела сега. Мама, ще ми дадеш ли лъва? Вземи, сине, поиграй си. Хайде, вземи. Къде е Михрибан? Прибра се. Ти какво прави цял ден? Какво да правя? Опитвах се да изтрезная.
Бено? Какво ти има? Нищо ми няма. Ти няма ли да пиеш? Аз ще пия долу. Господин Онур, имате някакъв проблем. Тук, нали? Много ли боли? Знаеш ли какво искам най-много, Фирдевс? Да върна времето назад. Да залича една дълга черна нощ. Не е възможно, разбира се. Господин Онур, не е редно аз да ви давам съвет. Но доколкото разбрах... Да? Вие съжалявате за нещо, което сте извършили. Но понякога човек съжалява и за нещо, което не е сторил. Казва си, да бях направил крачката. Казвам го, ако има някакъв начин да се извините. Нали попитахте онзи ден? Дали си казвам, да имах дете. Да бях потъпкала гордостта си. Да бях направила онази крачка на време. Сега децата ми щяха да са големи. Значи да направя крачка. Аз не казвам нищо. Вие знаете по-добре. Да ви е сладко. Baba? Baba, hadi kalk. Kalkmalısın. Baba, eve dönmeliyiz. Благодаря ти, мила. Да ти е сладко. Бено, колко застудя. Вървяхме 5 минути, а направо измръзнахме. Господин Керем, потърси ли те? Господин Керем? Защо да ме потърси, за работа ли? Какво има? Не знам. След снощи си помислих, че ще те потърси. Какво искаш да кажеш, Бено? Нищо не искам да кажа, не се засягай. Какво значи не се засягай? Защото танцувах с него ли? Шехерезада, просто така го казах, не преувеличавай. Аз ли поисках да танцувам с него, Бено? Шехерезада, добре. Да откажа пред всички ли? Това ли трябваше да направя? Добре, скъпа, да приключим с това. Не мога да повярвам. Не мога да повярвам, че си го помислила. Сякаш не знаеш какво преживях. Знаеш как животът се обърна срещу мен и въпреки това ми намекваш такова нещо. Не ме разбраш, Шехерезада. Не исках да кажа това. Много добре те разбрах, Бено. Разбрах какво мисли за мен най-добрата ми приятелка. Шехерезада. Хайде. Хайде, Кан. Да си вървим. Ve bu elə bir sanki o muzeydə bir Azərbaycan tarixi kökünə məhsul olan bir Azərbaycan mədəniyyəti və bugün onun davamı kimi göstərilirdi. Və mən bu səfərlə bağlı bir süjet hazırlandım. Ona baxın. Влизай. Рано се прибирате. Кан днес много се умори. Би ли го сложила да спи ми хрибан? Мамо, ще ми дадеш ли лъва? Вземи. Как е, Бено, добре ли е? Добре.
Не заспивай ли, Кемал? Защо? Какво има? Не се ли интересуваш от подаръка, който купих за твоя племенник? Невероятно. За сина на Ахмед. Защо се очудваш? Нали името му не искаше да чуеш? Бива ли такова нещо, Али Кемал? Той ти е племенник. Да не чувам това. Сериозно, изобщо ли не загряваш? Миличък, трябва да опознаеш врага си. Нима ще позволим други да докопат богатството. Какви ги приказваш? Ще се сприятеля се търва си. Да видим какви са намеренията й. Добре. Тогава я помири с баща ми. И на това ще му дойде времето. Първо да станем приятелки. После знам как да я препъна. Честит празник, дядо! И на теб. Браво, момичето ми. Хайде, вземи. Ето, честит празник. Вземи. Целувай ръка, снахо. В главата на брат ти имало мозък. Така е, тате. Честит празник, господин Бурхан. И на теб. Честит празник. Честит празник. Виж това! Моя подарък е по-хубав. Ей, колко събрахте? Да вървим ли? Животните за курбан са във фабриката. Ти вземи гани и отивай. Аз ще даде после. Но защо? Боже мой, теб какво те засяга? Я излизай по-скоро с гани. Кай да гани? На нас се падна да колим курбана. Облечи се на Диде и да вървим. Къде? Мамо, татко, вижда ли ме? Разбира се. Като бащата на цар Лъв ли? И баща ти беше с лъвско сърце. Беше много смел. С него се изкачвахме по планините, знаеш ли? Когато порасна, ще мога ли и аз? Разбира се. Щеше ли да си играе с мен? Да. Той много те обичаше. Много ли ме обичаше? Много. Добре, а защо ме изостави? Синко. Кан. Баба! Чедо. Хайде, скъпи, и целуни баба. Ела. Ела, момчето ми. Синко. Шехерезада. Кан. Господин Бурхан, не очаквайте Кан да ви целуне ръка. Вие нямате внук на име Кан. Когато се хвърлих в краката ви, за да спасите сина ми, вие казахте, че не бихте си мръднали дори и пръста. Нито за мен, нито за сина ми. Нали така?
Допуснах грешка, Шехерезада. Исках да я поправя, но не се получи. Вече е много късно, господин Бурхан. Казана дума, хвърлен камък. Честит празник. Довиждане. Къде се губят Онур и Периде? Дойдоха. Керем, какво ти има, сине? Защо си толкова унил? Севал, Добре дошли. честит празник. Честит празник. Честит празник. Добре дошъл, Онур. Добре съм ви заварил. Честит празник. Честит Честит празник. празник. Закъсняхте, Периде. Знаеш какво е задръстването? Колко хубава е трапезата. Имаш златни ръце. Колко си елегантна. Харесва ли ти наистина? Много ти отива. Честит празник. И на теб. Хайде, момчета, на масата. Тревожих се, че и на този празник момчетата ще отидат някъде и няма да бъдем заедно. Но не ми оставиха. Да. Bayram gelir elime elimize, nağme düşüp dilime dilimize. Gönül gülür elim gülür, gülür güzel diyarım, çalır tarım çalır sazım, gülür eller gülür. Gönül gülür elim gülür, gülür güzel diyarım, çalır tarım çalır sazım, gülür eller gülür. Аз ще отворя. Кан, миличък. Кан, Бено дойде. сладкият ми той. Добре дошла. Добре дошла, Бено. Добре заварила. Кан, виж какво ти купих. Защо си правиш труда? Какъв труд. Хайде отиди с Леля ми Хрибан да го отворите. Шехерезада, прости ми. Прости ми, моля те. Изрекох много безмислени неща. С нощи сън не ме хвана. Ела. Момчета, кога ще проведем събрание на управителния съвет? Старото едва приключи, мамо. Непрекъснато събрание ли ще правим? Но дойде време да отстъпиш председателството на Керем. Вярно. Бях забравил. Кажи на консултантите да започнат миг по-скоро. Утре ще им кажем. Виж, Онур, какво измислихме с Севал? И ти слушай, Керем. Да изберем от работещите в холдинга управителен съвет за социалните проекти. Защо? Проектите или остават на хартия, или вървят твърде бавно. Трябва да се ускорят. Във фирмата ще се намерят доброволци за благотворителните дела. Мислим да предложим Шехерезада за ръководител на проекта за болните от левкемия деца. Идеята не е лоша. Шехерезада ще приеме да работи доброволно.
Майко Периде, обещах на приятелите си, не можах да им откажа. Сигурно няма да ми се сърдите, ако изляза, нали? Моля те, разбира се, че ще излезеш. Онур, и ти излез. Наистина, момчета, вие сте млади. Нямате нужда от пазачи. Излизайте. Хайде. Бено, животът на една вдовица е много труден. Ако има болно дете и без родители до себе си, съвсем сама, беззащитна. Докато на омъжените жени трябва да са внимателни. Ти трябва непрекъснато да си нащрек. Защото всеки се надява на нещо. Мъжете гледат да се възползват. Но най-лошото е враждебността на жените. Все едно искаш да им отнемеш любимия или съпруга. Шехерезада, моля те, прости ми. Аз ти простих, Бено. Казвам ти го, за да ме разбереш. Твоят живот е безпроблемен. Ако нещо ти се случи, вашите ще дойдат. А моят не е такъв. Любовта е на светлинни години от мен, Бено. Аз искам само спокойствие. Полудяваш, когато видиш сърце способно да обича, нали? Защото ти не се умя. Не можа да обикнеш. Не говори глупости. Откакто Нил ти изневери, мразиш всички жени. Не вярваш, че могат наистина да обичат. Керем, внимавай какво говориш. Но аз ще ти покажа. Ще видиш как може да се обича една жена. Стига вече, Керем. Престани. Защо не си признаеш, Онур? Защо не можеш да признаеш, че си толкова ядосан? Защото аз съм влюбен в Шехерезада. Не дей, Керем. Не отивай твърде далеч. Повярвай на жените, приятелю. Повярвай в любовта. Вярвам. И още как вярвам, само да знаеш. Добро утро, господин Керем. Добро утро. Всичко наред ли е? Обикновено идвате по-рано. Да, уморих се по празниците. Какъв красив шал. Новогодишен подарък. Да. Господин Керем, добре, че си сменихме изтеглените имена. Нямаше да мога да купя на Шехерезада такъв хубав подарък. Тихо, госпожо Нур Хаят, внимавайте. Истините имат уши. Да. Ей, Бого, жената си в света на бизнеса. Вратите по-лесно се отварят пред жените. И аз съм жена, но все още не съм се възползвала. Извинявай, Шен. По-скоро имах предвид жените, които будят възхищение. Благодаря ти, Дурук. Не е ли така? Хубавата жена започва с едни гърди напред. Естествено, не можем всички да бъдем красиви като Шехерезада. Тогава нямаш шанс в състезанието. Шефовете те канят на танц, имаш най-хубавите проекти, обсипват те с награди. Шехерезада спечели наградата на фондация Халид Муна не защото е красива, госпожи и господа, а защото е добър архитект.
Толкова ли е трудно начетени и образовани хора като вас да схванат това? Извинете, господин Илчън. Засрамете се. Вместо да седите и да клюкарствате, да се бяхте захванали за работа. Тогава и вие щяхте да спечелите награда. Илчън, разбра ме погрешно. Какво съм разбрал погрешно? Тези уши чуха всичко. Но господин Илчън... Хайде, на работа! Ама че връзкарка. Всеки е покровителствал. Боже мой. Не сме закъснели, нали? Не, мила. Заповядай кафе. С кафето ли ще влезем на заседание? Защо не? Добре. Ще видиш, че пак ще ни завидят на хубавото кафе. Как мина празникът, Илчън? Че има ли още празници? Не да говориш като в онези тъжни реклами на празнични сладкиши. Не, разбира се. Но празникът вече се нарича ваканция. Здравейте. Здравейте. Момичета, здравейте. Добре ли прекарахте празника? Кажете. Добре. Погледна ли офертата? Бегло. Не е лоша. Добре. Няма да се цупим вътре, нали? Аз не се цупя. Помисли само. Добро утро, колеги. Добро утро. Добро утро. Как сме, колеги? Как е настроението? Добре ли сте? Чудесно. Керем, виж от твоите любими корабийки. Вземи си. Миналата седмица разговарях с Семир Слободан от Сараево във връзка с съвместния ни проект за ски център. Това ще стане един от най-големите проекти на БНП. И ние ще се заловим за работа без да губим време. Успех на всички ни! Дай Боже. Госпожа Бено е ангажирана с проекта за Алма-Ата. Ето защо ще работим по проекта с госпожа Шехерезада. Ало? Ало? Здравей, Шехерезада. Здравейте. Помниш ли ме? Извинете, не мога да ви позная. Аз съм Фюсюн. И търва ти. Очудваш се, че така изведнъж ще търся, нали? Да. Виж, Шехерезада, знам, че станаха куп неприятни неща. Ние с теб не успяхме да се срещнем. Научих за заболяването на Каан. Извинявай, обаждам се малко късно, но... Как е той? Всъщност научавам всичко от мама. Благодаря, Каан е много добре. Моите дъщери питат... Чичо Ахмет имал син, защо ние не знаем. И тогава сърцето ми се сви. И като се запънаха, не може ли да го видим, интересуват се от братовчеци. Вашите дъщери са добре, надявам се. Да, добре са, поздравяват те. Докато пазарувахме с момичетата, купих подарък на Каан. Защо си правите труда? Моля те, какъв труд, за мен е удоволствие. Само че, как да го изпратя? Госпожо Фюсюн, най-добре аз да ви поканя от дома в удобно време. Так мои децата ще се запознаят. Много хубаво би било. Sehen wir uns dann. Gerne. Dankeschön. Bis bald. Семир Слободан.
Трябва в най-кратко време да се срещнем лично. В близките дни може да ми се очертае пътуване до Сараево. Откъде ти хрумна да работиш по този проект с Шехерезада? Няма ли друг архитект в този голям холдинг? Тя е най-добрата, а и наскоро приключи проектът в Дубай. Ти кого попита да работиш с нея? Кого трябва да питам, Онур? Кого да питам в тази фирма? С кой архитект да работя? Мен. А ти кого попита, когато работеше над проекта в Дубай? Не желая да работиш с Шехерезада. И защо? Айше моя да го беше разредила. Не е силен. Добре. Може ли да ми сложите в голяма чаша? Какво става, Гани? Ще уча, Чичо Бурхан. Имам цял куп с тестове. Гани, както върви, май ще успееш, а? Дано да вляза, Чичо Бурхан. С какво се различавам от онези, които ги приемат? Тази работа не става ли с учене? Браво, браво. Надиде. Гани свърши нещо днес, което ме изуми. Боже мой. Да. Направи нещо, което нашият кретен директорът вече седмици не може да свърши. Как се казваше тази деволия? Интернет, Чичо Бурхан. С него. Уреди работата без проблем. Браво, Гани. Не беше нищо особено. Браво. Добре, аз да ставам вече. Лека нощ. Хайде, лека нощ. Чакай, седни. Айше, донеси унази черна чанта. Но какво има? Дай я на Гани. Какво е това, Чичо Бурхан? Хайде, отвори я. Лаптоп! За мен ли е, Чичо Бурхан? За теб. Ползвай си го със здраве. Леле! Благодаря. Чичо Бурхан, неудобно ми е. Учи, влез в университета. На нас да ни е неудобно от теб. Хайде. Лека нощ. Лека нощ. Благодаря, лека нощ. Отново ви благодаря, Чичо Бурхан. Не спи се да си бодър. Благодаря. И аз ти благодаря, тате. Къде се губи Али Кемал? Тази вечер трябва да пренасят в склада. Наглежда работниците. Ще дойде. Хареса ли ти? Научи ли се да го използваш? Има и по-нови модели, но този ще свърши работа, благодаря. Как така нови модели? Този е съвсем нов. Какво има, къде отиваш? Ще вървя. Късно е вече. Веднага? Баща ми мисли, че съм в склада. И без това се измъкнах трудно. Винаги правиш така, Али Кемал. Идваш и си тръгваш. Какво да правя? Сякаш аз не искам да остана. Пак ще се отбия. Но... Не дей да мръщиш хубавото си лице, моля те. Да знаеш, че ако не дойдеш, ще цъфна в магазина. Да не си посмяла. Не си го и помисляй. Баща ми ще е там, ще стане лошо. Не ми даваш и да ти звъня, как ще те видя? Аз ще те потърся, става ли? Само да забравиш. Имаш ли нужда от нещо? Не, оправям се. Утре ще те потърся, става ли? Хубавицата ми, не се притеснявай. Ако имаш нужда от нещо, аз съм насреща, нали? Добре. Вечерята ви е готова, господин Онур. Аз излизам. Не разбрах. Влюбен ли си? Влюбен съм, братле. Какво толкова?
Казваш, влюбен съм, но любов е силна дума. Много силна. Какво от това? Добре, ти се знаеш. Значи не се страхуваш. Защо да се страхувам? От любовта. Керем, братко, щом си влюбен, защо седиш тук с човек като мен? Върви при жената, в която си влюбен. Боже мой! В друга страна ли живее? Защо не си с нея? Тя не знае. Какво не знае? Че съм влюбен в нея. Ужас! Това е най-лошото. Кое е най-лошото? Несподелената любов. Чакай малко. Не съм казал, че е несподелена, просто не знае. Добре де, тази жена влюбена ли е в теб? Не знам. Не знаеш. Ами ето, несподелена любов. Лошо ти се пише. Мерт, тя е съвсем различна жена. Дори да е влюбена, няма да го покаже. Бре, не само е влюбен, ами е омагьосан. Така е. Как се казва? Шехерезада. Шехерезада. Кралицата на приказките от 1001 нощ. Храбрата дъщеря на везира. Сериозно ли? Както никога до сега. Ти наистина си хлътнал, братле. Виждала съм те влюбен много пъти, но никога е така лошо. Много лошо. Много. Има и по-лошо. Какво? Какво? Онур също е влюбен. Кого? Шехерезада. Къде живееш, птички? Къде живееш? Разбрах. На колоните. Ти си малко птиченце. Да. Обичаш ли трохички? Обичам. Ще те схрускам, миличък. Ще ти правят примка. Означава капан. Де отиваш, птиче? Никъде. И ти не си отивай, обещаваш ли? Не дей. Добре, птиченце, няма да си отида. Мамо, Бено ли дойде? Не знам, миличък, ще погледна. Хайде, Лелю ми хрибан, още веднъж. Де живееш, птички? На клоните. Ти малко птиченце ли си? Господин Онур. Здравей, Шехерезада.
Жана Желязкова. Тон режисьор Михаил Михайлов. Режисьор на доблажа Яна Янева. Ролите озвучиха артистите Татяна Захова, Ани Василева, Симеон Владов, Николай Николов, Тодор Николов.